кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Добър вечер, домакини! Ние ви носим блага вест! Светъл празник е настанал! Коледа е днес! Е, дружито по хамбари! Тлъсти агнета в кошари! Кажете, дружина, да бъде! Радостта и вълшебствата на Коледа и в класната стая. Така преди ваканцията учениците от 1 А и 1 Б клас на Първо основно училище Кочо Мавродия в град Петрич ни представят своето коледно тържество. Освен, че вече са грамотни, децата чудновато ни пренасят в атмосферата на предстоящите празнични дни и старателно влизат в ролята на артисти, изпълнители и рецитатори. Що така си заблестяла? Ей, звездице, ясна бяла и с очи прозрачни меки, къп безснежните пътеки. Берехет да ни споходи, с песен да ни поздравят, всеки го да уважат и стопан най-стар да й поднезе той дар. Специални естествено са заслугите на учителите, подготвили първокласниците за първото им тържество в училище и успели да ги научат да влизат в различни сценични роли. Весели празници пожелава екипът на Студио Петрич при телевизия Запад. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.